Здравейте, приятели! Аз съм Алекс Йорданова от школа по етикет за млади дами Айлин. Поканила съм днес гримьорката Бени Янакиева, за да ни покаже нагледно примерна визия за млада дама. Тук при нас е моделът Никол. Кажи ни, Бени, какво си сложила на Никол? Разкажи ни подробно с какво започна и въобще тази визия подходяща ли е за момичетата, които ходят на училище и за свободното им време или за някакъв повод, въобще универсална ли е? Разкажи ни. Така, здравей, Алекс, благодаря ти за поканата. Това, което направихме при Николчето е съвсем лека ежедневна визия, която е подходяща за млади дами като нея, а пък и не само. Стъпките, които направих, са следните. Първо ексфолирахме кожата, след което я почистихме с тоник. Ако няма тоник, става и с мицеларна вода. И вече нанесохме фондютенчето, което е супер леко, един флуид. Да, колкото, виждам, че да. Просто визията на кожата е изключително свежа. Mm-hmm. Предполагам, сте го постигнали това, и с предварителната експлуация, за която точно казах. Точно така, това ни беше идеята да направим една много свежа визия. Леки сенки, леки виждам, сенки, точно леки, така. Много малко спирала. Точно така, руж за свежест, разбира се, малко хайлайтърче и за блясък. И един глас. Абсолютно естествени устни. Точно така. Добре, аз мисля, че това е напълно подходящо, когато една млада дама иска все пак да бъде с грим дори на училище. Говорим за по-високите класове, 10-ти, 11-ти, 12-ти. Смятам, че това е един изключително добър пример. А вече за поводи какво ще кажеш? Смисъл, до къде е границата? Тоест, за да не се стига до черното, на което всички така обичат да залагат, каква е границата? Кафяво, тъмно кафяво, какво би добавила ти един нюанс отгоре? Така, това, което аз бих добавила и това, което препоръчвам за младите дами, за по-вечерна визия, аз разбирам, че всички се стараят да подражават. Да. Всеки има своя идол, но това, което според мен е подходящо, би могло да си сложат една очна линия. Mm-hmm. Било то по-лежерна или по-наситена. Може би едни тъмно-кафяви сенки. Както познаваш работата ми, аз рядко използвам черен цвят в ежедневието. Предпочитам черния цвят, когато го нанасям, да бъде само във външния ъгъл на окото. Така че да стои естетически красиво, да придаде една дълбочина на окото, но изцяло черно не съветвам младите дами да се правят. Чудесно! Това, което разбрахме в няколко стъпки, задължителна ексфолация на кожата преди нанасяне на основа, крем или основа. Да. И точно след това така. Изключително лек фондютен или биби крем според нуждите на кожата. И в по-специалните случаи очна линия. Точно така. Много ти благодаря, Бени. Благодаря. Благодаря на теб, Никол. Благодаря. Страхотен модел.